Здравейте! Добре дошли на днешният ни уютен разговор с Таро. Днес ще си подготвим разговора с Таро на тема мисли, чувства на човека, за когото си мислите и какво иска да ви каже и какво иска да премълчи. Ще го направим малко по-богат, уютен разговор. Няма да бъде във варианти, ще бъде в един вариант. Сега е момента да се отпуснете, да отворите своето съзнание и да приемете информацията, която е за вас. Разбърквам и да видим. Какви са мислите на човекът към вас? Първо, състоянието му в момента. В момента този човек е успял да извоюва определена своя позиция, да извоюва като че ли своята правота. От една страна правото да бъде прав, въобще да има възможност да се заявява, но и да обезкуражи по някакъв начин противниците си. Това е човек с много кураж. За някой от вас тук може да питате и за жена. Тази жена е станала ледената кралица. Тя е строга, тя е отрязваща, тя е нетолерантна, неприемаща, различен. Решила, че е преживяла достатъчно тежки моменти, за да се съобразява с когото и да е, поради каквато и да е причина. Само, че тази позиция не я удовлетворява. Както видяхме, беше обърната картата и го усещам точно като идеята, че не я удовлетворява. Нека да видим. Разбърквам. Не съм задала въпроса. Какви са мислите на човека, за когото тук си мислите към вас? Какви са мислите му? Ето така. Искам да ги подредя, за да не излизат обърнати карти. Значи за част от вас тук може да говорим за любовен триъгълник между двама мъже или две жени. Мислите спрямо вас са много огнени и много страстни. Тук може да говорим за ревност, можем да говорим за изключително силни емоции, всякакви. Този човек се дразни от вас, вие го провокирате, но в същото време има много силно желание да бъде около вас и силно желание да разреши някакъв конфликт. Ако трябва да говорите, ако трябва да се биете, да се карате, каквото е необходимо. Тук казуса е за една мъжка фигура, която не дава любов, която... Или сега, тези от вас, които гледат този уютен разговор и са в любовен триъгълник, казусът е тук, че мъжът дава любов не където се желае. Трябва да дава любов там, където трябва, а не където той всъщност иска. И това му личи на този човек. Най-вероятно това е човек, който е обвързан, който е в много добро материално положение, изобилие, работи много, за да осигури своя комфорт. Комфорт в материален план, категорично. Тук имаме едно желание да се търси истина. Това е човек, който може би често се обръща към свръхестественото по някакъв начин. Може да е към уютните разговори с Таро дори, или към друго място, откъдето да получи допълнителна информация за ситуацията. Объркан, много мисли, тези всичките емоции, които тук ни излизат със съсото на жезлите. Това е много голям заряд. Прекалено много всякакви емоции и те замъгляват съзнанието. Човекът не може да мисли трезво. Затова има нужда от информация отвън. Тук при вас има един казус с едно дете. Като че ли човекът иска да разбере, чие е това дете. Тук така се проиграва. Това може би ще бъде за много малка част от вас. Но тук се търси истината, дълбоката, скритата истина. Този човек постоянно мисли, че има нещо замаскирано, че има нещо в сянка, нещо, което на него не му се казва, някаква тайна, която трябва да разследва и да излезе наяве и да разбере какво е и така нататък. Това са му мислите в тази насока. Много мисли за вас, изключително много. Независимо дали ако питате за мъж, то за неговата позиция като мъжа, който дава любов и мъжа, който е стабилен и е авторитет, част от група, част от семейство. И всички тези тайни, които
Има много въпроси, на които няма отговор. Нека да видим чувствата обаче. Какво има в чувствата на този човек към вас? Чувствам го тъжен. Той се опитва да балансира чувствата си, объркан в чувствата и емоциите си. В чувствата иска да дава на много места. Иска да бъде и справедлив, но да бъде човекът, който създава комфорт, който радва, който удовлетворява. Обаче вътре в него вият едни вълци, които му създават дискомфорт. Вълкът като единакът, вълкът като дивото, като хищното, като онова, което е неизвестното. Вълкът се чува отдалече, но не се вижда. Една опасност, която не се вижда. Човекът чувства към вас такава опасност. Все едно вие за него, даже не самите вие, но създавате обстоятелства за опасност. Нещо, което е тайно, нещо, което е скрито. Успява да балансира емоциите си, докато някой не дойде и не му каже нещо за вас. Имате общи познати, общи приятели, които му подават по малко информация за вас. И тогава неговия баланс в емоциите отива по дяволите. Губи се. Изпитва много емоции. Както казахме, тук има много мисли, много наситено мисли и в двата, и тук и горе в мислите му и в чувствата му той смята, че има нещо скрито и тайно, което иска да разбере и заради това емоциите са му толкова различни. От една страна си мисли колко му е комфортно с вас, колко много му давате, как без вас не му е добре. Обаче и с вас като че ли не му е добре. И какво всъщност вие криете тук, какво правите, какви са тези схеми. Всичко това се блъска в съзнанието му безкрай. Нека да видим сега какво иска да ви каже човекът. Обаче ще взема друга колода. С таро. Да видим какво иска да ви каже човекът. Той е разярен. Иска справедливост. Иска да ви каже, че търси справедливостта. Иска да ви каже, че иска да се движи напред стабилно. И ако трябва да... и е готов на всичко. Готов е на кавга. Готов е да използва много от своя интелект, за да го вложи и да бъде победител. Тук всички тези тайни го кара да се чувства в слаба позиция. Той не иска да бъде в слаба позиция. Той иска да бъде в силна позиция. Иска да ви каже, че иска да върви напред в живота си и да постига целите си. Да постига целите си на всякаква цена. Смята тук, че ако е справедливо, той ще препуска в живота си не с обикновен кон, а с един пегас. С един кон с крила. Усеща липса на справедливост. Нека да видим още какво иска да ви каже. Трудно върви, бавно, постига своите цели, обаче не му е комфортно, като че ли не му е хубаво. А би трябвало, като постигне своите цели, да му е хубаво, да е щастлив, да е удовлетворен. А остава една тежест. Иска да ви каже, че има нужда от много любов, от много мила комуникация, да усеща покровителство в емоционален план. Има голяма нужда от това. Ако той е в любовен триъгълник, той търси дори може да четириъгълник, осмоъгълник, от всичките ъгли той търси, за да задоволи потребността си от милото, грижовното, топлото. Този човек има голям дефицит. Иска да ви каже това. Че иска мила комуникация, иска с доброто и то с една толкова чиста енергия, толкова приемаща и грижовна. Знаете ли, този човек тук хем в един момент ви каза, че е готов да бъде войн, да воюва, да реже глави, да преследва своето на всяка цена, да се движи устремено напред, обаче и да бъдете мили и грижовни към него, защото има такава потребност. Като цел човекът тук, както казваме, полага много усилия, за да постигне своите цели. Това му коства много и много често остава като че в капан от това, което е постигнал. Вместо като реализира желанията си да има освобождаване, той се чувства
преклещен. Той се чувства прикован. Прикован в определено място, определено пространство, определена ситуация. И човекът тук иска да каже, че не вижда как би могла да се разчупи ситуацията и как да излезе от тази клетка. Като че ли тук все повече се объркват нещата. Все повече. Нека да видим и какво. Тук е какво би искал да ви каже, а какво не би искал да ви каже, за какво не иска да говори човекът. Може би тук ще стане вече по-ясно. Този човек не иска да говори за трудностите в живота си. Иска хората да го виждат силен, искат да го виждат смел. Човек, който може да постигне всичко, защото човекът постига. Обаче само той си знае колко му струва. Това най-вероятно е човек, който в момента, в който се пребере в къщи, възможно е още от събуването на обувките просто да ляга и да заспива. Мъртво уморен. Толкова да му струват усилията, които полага през деня. И всъщност няма време да се зарадва на това, което има. Остава в капана на постигнатите си цели. Не иска да говори за това. Не иска да говори за усилията му. Не иска да говори за това колко много сам се е нагърбил да прави. Не иска да говори и за една ситуация, в която има лъжи, манипулация и затваряне и изиграване на някакви хора. Петицата на жезлите е едно смутно време в съзнанието, след като човека е бил много наранен, имал почивка и след това решава да си вземе своето. Точно тук имаме една, картата, както казах, за справедливост. Той си мисли, че ако бъде справедливо, ще му е окрилен коня. Обаче не съм сигурна дали това така се е случило, поне по това, което тук казват картите. Но човекът, може би, когато е тръгнал или да създава справедливост, или да си постига своите цели, може да е наранил много хора. Буквално да е изиграл. Тук може да говорим за бизнес партньори, за съдружници. Той знае, че тези хора ги е изгубил. Дори да ги върнете, няма да бъдат същите. Няма да бъде същото. Цената му е била много висока и не иска да се говори за това нещо. Не иска да се говори за неговата постъпка. Осъзнава какво е направил. Осъзнава цялата леденост тук. Тук имаме леденост, студенина на мисълта. Иска емоции, иска топлина, обаче тази карта говори за точно обратното. Не иска да говори за своите мечти и надежди. Не иска да говори за трудностите си сега, не иска да говори за миналото, не иска да говори за бъдещето. Не знам как може човек да бъде щастлив, ако не иска да говори за минало, настояще и бъдеще. Ако в тези трите времеви категории има по нещо, което да му тежи и да му е трудно и да му е тягостно и да не иска да го говори, да го изключва, да му гаси лампата. Не знам дали тези, които попадат на този уютен разговор, са попаднали на един друг. Имаше, където ми дойде примера с много стаи да има човека, много пространства, обаче да ги държи без светлина някой от тях. Все едно ги няма тогава. Да са в тъмнина. И тук като че ли същото. Този човек просто изключва светлината на определени участъци от своето минало, настояще и бъдеще. Не е щастлив. Не е щастлив. Не ви казва директно, че не е щастлив. Иска да ви каже, че е затворен, че е в клопка, но да видим той ще ви каже ли всичкото. Ще ви каже ли това, което има да казва. Не. Дявола. Дявола, хармонията, дявола е... Дявола винаги е нещо в повече, нещо, което е излишно. Това е тежката енергия. Това е когато сме заедно, когато се обичаме, когато се радваме, но сме толкова много заедно и толкова много се обичаме и толкова много се радваме, че това чак ни задушава. Нещо, което е в повече. Да. Да пием алкохол веднъж в седмицата по-малко. Аператив, да. Но всяка вечер по няколко аператива вече е проблем. Дяволът е картата, която ни напомня, че мярката е най-важното. А тук няма мярка. Този човек е в крайностите, може би. Както видяхме и горе,
буквално в крайностите. И тук по тази карта с толкова много емоции. Блъска се от едната в другата стена. От едната страна на другата страна на спектъра и не може да излезе от това. Иска мила комуникация. Иска да, като че ли, иска да се ако вие имате проблем между вас, да го разрешите, но не иска той да прави първата крачка. Иска вие по-скоро да направите първата крачка, обаче така да излезе, че все едно той е направил първата крачка. Въобще е много сложна личност, тук сте си избрали. Хем не иска да бъде слабия и онзи, който да поеме риска да бъде отхвърлен. Хем иска да изглежда все едно той е благородния и така много удохотворение, който да първи да се извини. Ако тук има проблем между вас, разбира се, или първи да изкаже чувствата си. Тук имаме баланса, преливането от една чаша в друга, омекотяващата енергия. Картата на търпението е облагородяващо, то винаги е излекуващо, защото се прочистваме, ставаме по-добри. Това е карта на до някъде и на растежа, на онази нежната промяна. Иска я промяната, обаче ето тази тежест, която имаме тук. Обвързаност. Може да е материална обвързаност. Може човекът да трябва да работи на определено място някъде си. И работата му да е много изискваща, с много категорични норми, които той трябва да спазва и не иска да ви въвлича в тези норми. Не иска да ви въвлича в тежестта, която има от работното място. Защото видяхме, че човекът се прибира скапан от работа. Прибира се и ляга. И е в безсъзнание. Тук не просто тялото не издържа. Тялото, ума, психиката, нищо не издържа. Все едно всяка вечер е на ръба. Но той осъзнава, че това е енергия, която сам се я причинява. Но как да излезе? Смята, че все повече остава вкопчен в ситуацията, че ситуацията все повече се оплита. Това беше днешният ни уютен разговор с Таро. Надявам се да отговаря на вашите въпроси и да ви помогне да направите максимално по-добрите избори в вашия живот. Защото всеки сам си върви пътя. Не можем да извървим чуждия път. Дори да подаваме ръка, дори да помагаме, дори да вадим от кълта десетки пъти. Ако му е писано на човека нещо, да премине през нещо, той ще го премине на 11-тия път, ако 10 пъти сме го извадили от кълта. Тук този човек трябва сам да извърви пътя си. Това виждам. Сам трябва да се балансира, сам да види енергиите, които тук излезнаха. Сам да преодолее цялото това усещане за незнание, за тайна, за скритото и така нататък. Сам да реши да поеме риска в живота си. Защото ако не поема риска в живота си, няма как да живее живота си. Ако чака все другите да правят първата крачка, той тогава другите му задават живота как да му се случва. А когато ние правим първата крачка, тогава ние диктуваме правилата. Поне имаме възможност. Това беше всичко от мен. Радвайте се, обичайте се, наслаждавайте се на живота и не пропускайте и следващият ни уютен разговор с Таро.